Здравейте, аз съм Руслана. Здравейте, от мен Иван съм. И ние сме от Веселата ферма в Родопите. Това е Веселата ферма в Родопите е неформален съюз от земеделски производители, приятели, съмишленици. И всъщност ние двамата представляваме двама от земеделските производители, които участват в съюза. И тъй като по принцип всеки един земеделски производител се винаги обозначава само с името си, заради това ние решихме да си измислим друго име, за да се отличаваме. Значи, по принцип, земите ни на двамата се намират в Родопите, но на различни места, но главната ни ферма е за червеи и тя е в село Горнослав, което се намира съвсем близо до Асеновград, посока Белинтаж. Идеята ни хрумна да направим ферма за червеи на мен, на съпруга ми и на Иван преди няколко години и се завърнахме от чужбина и започнахме с проекта с фермата. И допълнително включихме и други неща към проекта, който стартирахме, но главното, с което се занимаваме, е производството на хумус. И днес сме дошли да говорим за компостирането, което е един много интересен процес, защото това е един вид рециклиране и не е нужно голяма част от битовите отпадъци, които генерира всяко едно семейство от тях да бъде изхвърлено на боклука. Всеки може да си прави компост и да го използва за цветята или за зеленчуците си, защото някои хора си отглеждат зеленчуци в града. Иван, ти искаш да кажеш нещо? Ами въобще да, вече 3 години трупаме опит. Не сме все още експерти в областта, но защото въпреки че така доста има материали в интернет, човек като не опита сам, основните неща не стават ясни. Особено за компостирането си има някои тънкости, защото може да се случи така, че човек да изпусне процеса или да натрупа отпадък, който не бива да попада там и да се получат някои така неприятни последствия. И затова смятам, че е добра идея да се споделят опитите по този начин да вървим напред. Да, ние, защото и тримата, в смисъл аз, съпруга ми и Иван, сме се занимавали с съвсем различни дейности. Изобщо никой от нас няма допир с земеделието. В началото на нас не беше много трудно и дори се притеснявахме да не направим някоя голяма грешка. И сме правили. И затова наистина е много важно да човек да не се отказва и да продължава просто. В един момент свиква и човек започва да се чувства сигурен за това, което прави и вече няма проблеми. Примерно за компостирането, което е много интересно в домашни условия, тъй като в голямата ферма е много лесна. Тя представлява като големи легла, в които всичко може да се изхвърля. Там природата прави всичко, защото тя регулира и влажността, и наличието на кислород, и температурата. Там нямаме почти никакъв допир. При домашното компостиране е съвсем различно, ние защото разполагаме с градински компости, там трябва вече човек да съблюдава какво точно изхвърля и в каква последователност, тъй като може да се получат процеси анаеробни, при които червите да умрат и да няма вече просто, пак ще се получи компост, но много по-бавно и процесът се увеличава с времето, докато ако имат черви, те много бързо преработват абсолютно всичко, което е сложено в компоста. Принципа
Ние имаме два вида дървени компостери в градината. Единият е само дървен съндък, а другия е дървен съндък, който е вдигнат над земята. При което разликата между двата е първо в обема и второ в нещата, които се изхвърлят в самите компостери, като на единия наблягаме повече на окосена трева, а в другия хвърляме повече битови отпадъци от органичен тип. Всичко, което употребяваме като зеленчуци и отпадъци. И то е на много лесен принцип. Значи един компостер всеки може да се направи от две в случая, това само го показвам като това е много малък компостер, би станал от него, но примерно един такъв компостер ще се напълни догоре за една седмица. Това е 10 литра. Значи едно семейство за една седмица ще напълни един ето такъв компостер. Принципът е много прост. Долния съд, е абсолютно, в смисъл той няма абсолютно нищо в него, празен, и в него поставяме абсолютно същия съд, без значение на формата, но е много важно да има разстояние между първия и втория. В случая тук има поне 1 литър разстояние. Това е, получава се въздушна яма. Това е много важно, защото течността, която се събира, когато поставяме органичните отпадъци, тя не става. Това е, много хора си мислят, че в домашното компостиране, когато го правим в домашни условия, се събира течността и я използват, но тя не става, защото тя е много киселинна. Абсолютно тази течност, която излиза, трябва да се изхвърля, иначе растенията умират. Това от опит го знаем. Заради това повечето компостери и градински, те просто всичко се изтича в земята. Не се събира. Втория съд, който слагаме в първия, при него е интересно, значи, какво ви е нужно, за да си направите сами, само едно шило и пробивате множество дупки на дъното на втория съд и се поставя в първия. И другото, което ви трябва, това е капак, за да може да се затвори. Също се пробива с шило на много места, за да може да влиза кислород, тъй като процесът на компостиране е хубаво да е аеробен, с наличието на кислород, защото иначе започват да действат анаеробни процеси, които водят до развитието на най-различни видове плесени и други организми, които предизвикат лоша миризма. Кислород, ако има достатъчно кислород, няма абсолютно никаква миризма. Мирише много приятно на пръст. Значи също се пробива и може също така да се пробият дупки странично в двата съда, за да може да има постоянен приток на кислород. Когато се слагат слоевете също, е важно да се редуват в началото. Примерно, в къщи ние използваме едно малко легенче, в което постоянно изхвърляме всички органични отпадъци. Ние не ги слагаме веднага в компост. Ние ги събираме примерно 4 дена и те се стоят и цялата влага се утаява най-отдолу и по този начин ние изхвърляме преди да я сложим в компост. Защото те може просто така да се обвърне легенчето, да изтече водата, която се е натрупала и така се намалява влагата, която слагаме. В противен случай, ако стане твърде много влажен отпадък, защото по-нататък също ще стигнем до това разграничение. Има два типа органични отпадъци. Едните ги водят кафеви, тези, които са сухи всъщност, и другите се обозначават като зелени, тези, които са свежи, като обелки или гнили зеленчуци. И ако съотношението между едните и другите е полза на зелените, има опасност да се образуват амоняк. И именно заради това трябва човек да внимава в
когато става въпрос за такива малки обеми, да слага достатъчно количество и сух отпадък. Това може да бъде трева окосена, но ако живее човек в апартамент, може да използва примерно хартия. Или картон. Да. Хляб, сухари. Много варианти. Да. И разпределението, всъщност, което е най-важно, е, че всички тези, които събираме от зеленчуците, това са зелени. Те са с голямо съдържание на азот. А другите, които са сухите, те са с голямо съдържание на въглерод. Те са много важни. Те трябва да са над 10 пъти, 10-20 пъти повече от зелените. Като маса. Като маса, да. Защото те обират влажността от зелените и процесът става балансиран на разпределение между въглерод и азота. Това е много важно. Защото кислорода, азота и въглерода влияят най-вече на процеса на компостиране да е правилен. И ако примерно в домашни условия се съберат, значи най-вече се събират зелени отпадъци, които съдържат азот. Това са обелки от зеленчуци, загнили плодове, цветята, примерно пресния градински отпадък, това е окосената трева, също е зелено. Утайки от кафе и пакетчета чай също е зелено, горската торта също се води към зелени. А кафевите са сламата, изсушената трева, хартия, черупки от яйца, дървени стърботини, хляб и всякакви продукти, хлебни, примерно макарони, изсушени и може примерно сухари. Това нещо трябва да се слага в съотношение една част зелено, 20 части сухо, за да могат червите да оживеят. Защото ако зелените преобладават, тогава процесът вече става просто киселинна става средата и червите умират заради това. И заради това е много важно този съд, който е долния и горния, нали, който е надупчен, той да е надупчен, за да може, ако има твърде много влажност, тя да минава надолу, нали, съответно да бъде изхвърлена, не да стои долу и да се връща нагоре, като изпарение. И тук да се поддържа влажност между 40 и 60%. Това е влажността, в която червите живеят най-добре. Може би тук трябва да кажем няколко думи защо е хубаво да има черви в компоста. Защото повечето хора правят пасивен компост, така го наричам, който, нали, само микроорганизми участват в разграждането на тази органична материя, обаче този процес е доста по-дълготраен и изисква ръчна намеса, за да може да се вкара кислород. Периодично разбъркване, да. В тези случаи те с слягането и на тази маса става все по-бавен процеса с натрупването на нови отпадъци. И червите именно вършат тази работа да аерират пространството, в което живеят, покупавайки тунелчета. Също така те дренират по този начин и излишната вода и влага се отделя. И най-същественото дори от гледна точка на нашето забързано ежедневие е, че става чувствително по-скоростно целият този процес на обработка на компоста, което, нали, за един малък обем е много, много съществено. Да. Другото, което хората си мислят, примерно много се притесняват да слагат цели плодове. А пък всъщност червите обичат най-много цели плодове. А примерно ако сложите една дюля, която е започнала съвсем леко да загни в червите, дори да имате такъв компост, до 4 дена всички черви ще са вътре в дюлята. Така може да се изкарат червите от компост. Те са много интересни създания и имат предпочитания към плодове. Примерно, тикви много обичат, дюлята с тях е нещо невероятно като плод, ябълки много обичат и
И по принцип съм забелязала, че при сламата много обичат да се заравят в сламата. Когато им се сложи слама, която е навлажнена, страшно много се качват и започват да си ходят вътре в сламата навсякъде. Просто явно им е любимо. Също забелязах, че шума. Такива влажни листа, както сега може да съберем от всеки ъгъл. Това също е едно от нещата, които много харесват. Още веднъж във връзка с миризмата, когато има черви, се балансира киселеността и нали, още и се обезмирисява така компоста. И други любими храни. Относно това как да се спазваме тези съотношения между зелени и кафеви отпадъци, понеже малко е сложно винаги да смятаме съотношение 1 към 20. Може би най-лесно е да се прави на слоя, след като човек изсипе, да кажем, една купа отделки от краставици и картофи и след това да наръси няколко пръста. Би било най-удобно, ако имате сено, или слама, но може, както споменахме по-рано, да бъде може и сух хляб просто. Хляб, стар хляб, който така или иначе вече няма да влезе за храна никого, или пък просто хартия. Да. Стига да не е от списание, защото там вече мастилата знае се, че съдържат канцерогенни вещества и е по-добре да използвате обикновена хартия или картон. Да. И много е важно това с слоевете. Винаги отгоре да стои слой от кафеви вещества, от кафеви материали. Значи в момента, в който сложите зелените, веднага след това слагате толкова 10 пъти примерно или 12 пъти повече слоя от кафе. Той винаги трябва да стои отгоре и винаги трябва да е влажен. Това е също много важно. Ако не искате да разбърквате, защото някои хора път обичат да бъркат. Аз примерно не обичам да бъркам. За мен това отнема ми време. Предпочитам да избера такъв материал, като косено сено или слама, който съдържа, той просто е по-обемист и съдържа кислород в него и въздух. И това ми спестява страшно много работа. И също и прогонва и насекомите, които обикновено се трупат върху гнилите. Точно така, да. И тъй като червите се размножават много бързо, особено от този тип, това са тип вторен червей, който и ние разполагаме с него, и той се казва точно Eisenia foetida. Разликата между този вторен червей и обикновения земен червей, който има в България, е първо в големината на червия. Този е съвсем малък, той е с дължина най-много до 6 см. Също така цвета му е много ярко червен, просто е страшно наситен на капиляри и заради това цвета му е съвсем различен. И се размножава 6 пъти в годината, докато земният червей много по-малко се размножава. Нали? И ражда яйце, от което се ражда само едно червейче, а при този се раждат до 20. И освен, че се раждат до 20, могат да съжителстват над 30 000 червея, примерно на 1 кубичен метър. А земният червей до 50, те са териториални. И това ги прави перфектни, особено за малки затворени помещения. Едно уточнение също да направя, че напоследък в България този червей се нарича калифорнийски, но всъщност той не идва от Калифорния. Просто първите такива индустриални приложения идват от Калифорнийския университет и може би за това така го наричаме. Но реално погледнато той няма нищо общо с Америка, този червей. Да. Другото нещо, което сме забелязали, особено
за употребата на компоста, тъй като много хора се притесняват как ще си изкарат хумуса, след като са си направили компост. Значи, когато се изкарват червиите, има няколко варианта. Единият вариант е този, който ви казах с плодовете. Ако може да намерите ябълки, дюли или тиква, нещо, което да ги привлече, го оставяте за една седмица или 2 седмици и те всички отиват там. И просто после взимате плодовете и ги слагате в следващия компостер. Другия начин, по който това може да стане, е да не ги храните известно време. Значи той се забелязва, когато е готов компоста, защото той придобива ето такъв, може да раздадеш малко турбички, придобива такъв много интересен завършен вид като кафе, но в домашни условия в компостера той е смесен с други растителни отпадъци, защото те не избират, примерно, да ядат само от едната страна или от другата, те си ядат избирателно и той се смесва с растителни отпадъци. Значи остават червите гладни за 10 дена до 15 дена, изобщо не се хранят и след това се слага една тънка мрежа, те продават такива мрежи с диаметър. Те са 6, колко? Между 3 и 6 те са милиметра. В строителството ги използват за сито. За сито ги използват. Има ги във всяка железария и режат на метър. Да, взимате си 1 метър такава мрежа метална. Просто метална, за да може да се използва много пъти. Режете си колкото ви е съда, поставяте отгоре, върху целия компост, който е, и слагате нова храна. Пак сухо, влажно, сухо и те за 2 седмици мигрират всички нагоре през мрежата и вие просто после се взимате мрежата заедно с храната, която сте поставили, като примамка и останалото вече, дори да има малко растителни отпадъци, може директно да се използва. Най-интересното е, че тези черви и те снасят яйца и тези няколко от яйцата ще останат в компоста, който е отдолу, който ви ще използвате. Това е много хубаво нещо. Значи яйца, ако имате, после когато го използвате, нали, за да си произвеждате зеленчуци или за растенията, тези червичета, които ще се родят в саксийката, те постоянно ви внасят кислород. И изведнъж растенията започват да растат по съвсем различен начин. Аз имах такъв случай, защото компоста, който ние продаваме, готовия хумус, той е вътре с яйца. Те са едни много малки, жълти, миниатюрни топченца. Това са всъщност техните яйца. Когато достигнат максималните условия, нали, подходящи за излюпване, те се излюпват. Това е влажност и температура. И на моята братовчетка, която живее в София, тя никога не си беше турила цветята. И аз си казах, добре, сега ще направим един опит. Аз ще ти сложа във всяка саксия по една и такава шепа отгоре, ти ще се поливаш. И на нея след 3 месеца тя имаше много цветя, които не се развивали, значи те не са се развивали години наред. За 3 месеца и се преобрази абсолютно цялата градина. Тя беше изумена и от тогава започнахме масово и тя да продава в София, да ни помага да продава на приятели. Просто много, наистина много различно. Значи за компоста, който вие виждате в момента, това е естествен, натурален компост. Той няма нищо общо с химичните торове. Защото при химичния, значи най-важните елементи при торенето са азот, фосфор и калий. Те са в химичните торове, те са разпределени в следните проценти, примерно 40-30-30. В природата 40% азот в почвата няма. Има, значи според, особено за българските почви, според географското местоположение на почвата, стигат до 4,6 при най-богатите почви. Примерно в Дунавската равнина. Това нещо, 40% азот, кара растението, което един морков, да кажем, който по принцип изглежда по един начин, но повечето от вас вече не знаят как изглежда моркова. Това е много голям проблем. Аз също си мисля, че е нормално моркова да изглежда толкова дълъг и да е толкова дебел
краставица. Да, като краставица. Не, това не е нормално. Това се получава заради наличието на много на пренаторяване. В природата не съществува такъв морков. Морковите по принцип стават малки и примерно най-много ето толкова и дебелината е съвсем различна. Това се получава при натуралното, както би в природата изглеждало. И самото това пренаторяване с веществата, които това са елементите на растежа, така да ги наречем, е изкривил представата на хората за това как изглеждат зеленчуците и в стремежа се да търсят най-големия, най-добре изглеждащия, нали, без вкус, защото те се губят вкусовите качества, сме стигнали до там, че ни се изкривила тотално представата за зеленчуците и ние в нашата ферма започнахме да наблюдаваме, нали, процеса на растеж на натуралните зеленчуци. И по съвсем различен начин изглежда всичко. Особено когато е балансирано, защото хумуса, който се получава, или компоста, който се направите, той е с балансирано съдържание на абсолютно всички елементи, които са нужни за растеж и за поддържане на растението да не се разболява. Смятам аз лично, че е пагубно това, че се използват химични торове и заради това ние дойдохме за да говорим за компостирането, защото е хубаво всеки човек да започне сам да компостира и да наблюдава разликата в развитието на растенията. Нали, когато използва химия и когато използва нещо натурално. Защото все пак това го поемаме и ние, това нашия организъм го поема и те не се губят нещата. За растението може да няма значение, но това е един вид мутация и тя се предава на организма. Друго, което се дойде на ум сега е, много често ме питат хора дали тази тора е подходяща за цветя. И отговор е такъв. В общи линии това е естествената храна на растенията. Това е всъщност последната стъпка от цикъла на кръвобрата, т.е. където органичната материя се връща отново в земята и започва отново чрез растенията да се изграждат по-сложни и по-сложни форми. Така че тази тор, както каза колежката, нали, с балансирана хранителна стойност. Той е подходящ абсолютно всякакъв вид растения. Освен това, нашите опити показват, че не може да бъде предозирано, защото той е с неутрално pH и в общи линии може да посадиш растение директно в него, без наличието на пръст. Ние ядахме такива пупеши от вашата ферма, които бяха пораснали в компоста. Да, точно. Искаме само да покажем, ето ние донесохме примерно 2 тикви. Тези тикви са расли с компост. Както виждате, те са абсолютно нормален размер. Защото има тикви, които се продават примерно на пазара, които са около 10 пъти по-големи от това. Този растеж или тази големина на тиквата, която е огромна, се получава единствено с помощта на химични торове. В природата не може да се получи. Това е нещо, което хората не могат да разберат. Те си мислят, че нали, когато турим и трябва задължително да стане голямо. Не, когато турим с естествена тор, не става голямо. Става така, както трябва да стане по принцип. Наистина тиквата е малко по-голяма, примерно ако я бях засадила на място, където не туря, ще е по-малка. Но в случая тя става оптималната си големина, колкото трябва да е, колкото би могла при оптимални условия да порасне. Друго е момента, че желанието си, нали, да заситим окото и да произведем по-големи плодове зеленчуци, ние фактически им разваляме вкусовите качества, защото се получава едно изкуствено разводняване и раздуване, което е за сметка именно на тези
естествени качества, които си нали всеки плод си има. Някой да има някакви въпроси? Още нещо да добавя, понеже вероятно е не всеки нали, да се чувства комфортно при вида на черви. Само да предупреди, че ако в вече извадения нали, компост, т.е. крайния продукт от са останали разни черви и нали, не смятайте, че е лошо да бъдат там. Напротив, червите са също толкова необходими за почвата, колкото и пчелите за растения. Така че няма нищо лошо в това, че при изваждането на готовия продукт част от червите ще останат в компоста. Да, в това, което ще използвате за наторяване. Няма нищо лошо. Да, не е нужно да се варят. В този случай тази тор е пресята и това е по-финна. Да. Но реално погледнато, ако е за ваша употреба, не е нужно да си правите труда да изчиствате, просто може да си я приложите директно от компоста в градинката. Или в цветята и саксиите. Да. А вие домати гледате ли в такава почва? Да. Колко големи? Или... Нормални домати се стават. Не стават по-големи не са огромни. Имам впечатлението, макар че не сега все още сме в процес на учене, че тази тор прави растенията по-устойчиви на заболявания, понеже естествената им храна. Просто ние в малката градинка, която поддържаме, не използваме никакви средства за растителна защита и нали, сравнявайки с други градини, където от същите семена са посадени растения, които се гледат по конвенционалния метод, ми прави впечатление, че нашите боледуват много по-малко. Има го и това, че да, ние пък не култивираме земята. Ние вместо да я обработваме от трактор или с мотика, ние използваме тази техника на мулчиране, която именно поставяме организмите естествени за почвата да свършат същата работа, която ние се опитваме да свършим с сила. Да. Има друг момент, че не обработвайки почвата, тя запазва свойството си да задържа много по-дълго време и много по-големи количества влага, отколкото една изорана земя. А това е определено много ползотворно, особено когато гледат горещите месеци. И тогава в нашия случай поливаме може би 2 или 3 пъти по-рядко, отколкото нали, съседни на нас градини. В градски условия използвате ли така? В градски условия по принцип се използваме само за саксии. Да. В момента отглеждаме едно дръвче слива, синя слива в саксия и аз това го храня. И също така имаме и джинджифили, които гледаме в смеска с хумус. Да. Които нали пак се може затворено помещение. Да, при джинджифила той е много специфично, той има нужда от много храна. И заради това хумуса в случая е много важен. А домати черите дали ще станат? Да. Мисля, няколко корени. Ако са изпълнени всички условия за растението, достатъчно хранителна. В смисъл средата да е достатъчно голяма и също така и другите условия, всички е различно. В общи линии, там в лихите, които имаме в фермата за черви, понеже нали, там е отворено и на голяма площ,
и попадат най-различни отпадъци. Много често се случва семена попаднали там да израстат и изпреварят семената, които сме посяли няколко метра встрани. Като най-често това са домати или пък от сорта на дини, пъпиши, тикви. Картофи не се случва много често, от проста обелка излиза цяло растение. Да, и от обелка на картоф също не е расъл цяло растение картоф. Много е интересно. Това също работи, което ние наблюдаваме. Определено са чувствително, да. Много, може би голямо значение играе факта, че средата там е доста рохка. И корена много, заради червите, нали, тази корена много бързо се развива. Тази пролет правихме експеримент с марули. Марула посадена в глото с червите имаше нормален размер. Марула имаше огромна брада от коренище, докато тези, които бяха в страни, посадени може би 2-3 седмици по-рано, бяха много по-хилави и именно наблюдението ми беше, че коренната система беше чувствително по-слабо развита. Да, заради това винаги даваме такъв съвет на хора, които вкъщи си гледат и растения и зеленчуци. Когато се прави смеската, винаги една част да е пясък. Задължително. За да може да се развива, ако е само пръст, пръста винаги се сбива. Но когато се сложи и пясък и се получават тунелчета, и където влиза кислород, и корените успяват да се развиват много повече, което прави съответно нарастването на листната маса и надземната, много осезаема е разлика. А какви неща могат да се компостират? По-твърди, по-меки? От органичните? Да. Всичко може да се компостира, всичко биха дал. В общи линии единственото, за което ние внимаваме да не попада в компоста, това са биологичните отпадъци, месо, не трябва. Да, точно продукти, които са от животински происход, защото там вече процеса на разпад на органичната материя е малко по-различен и други са микроорганизмите и последствие и организмите, и дори самите черви са други. Да. И в общи линии там вече процесът е свързан, нали, с тази неприятната миризма. И в общи линии млечни продукти, кости от животни и подобни неща нямат място в този компост. Какъв е примерно? Там може би, виждал съм... Кафето от растителна основа, така че и происход, така че няма проблем. Тези, които искат да компостират, може би, неща от животински происход, по-добре е да имат компост, който е под формата на дупка в земята, за да може, който се заравя в последствие. Това е... Нямам опит, но просто го споделям като нещо, което съм виждал да се прави. Черупки от орехи може да се слагат? Да, ние слагаме. Черупки. И черупки от яйца, и черупки от орехи слагаме. Цитруси чула съм, че не трябва да са кисели плодове. Да, не трябва, защото много бързо започват да ферментират и стават на алкохол. Докато, примерно, ябълката и отнема много повече време и те докато започне вече да ферментират, те червите са вътре и са изяли. И другото, което е, че те не ядат цитрусове. А обелките поне? Ами обелките, аз това, което бих посъветвала е да се сложи в отделна купчина. И там да мине един процес на ферментация от други микроорганизми да бъде заедно, примерно с суки. И след като вече няма абсолютно никаква индикация, че може да е отровно за червите, тогава да се премести. Но... Да минат бурните процеси. Да, бурните процеси да минат. Общи линии. Моят призив е, че всеки трябва да опита, защото от една страна най-простото нещо, което, нали, като резултат ще усетите, е, че изведнъж букука ви драстично ще намалее. Тоест, общи линии
В нашия случай ние единственият куп, който ни остава, това е найлон и пластмасови. Пластмасовите, само това хвърляме. Всичко друго. Но хубаво е, че в рециклира. град има завод за рециклиране и те директно си ги събират там, което е плюс за нас. Ами, в апартамент, как аз няма да имам нужните части, кафяво, зелено, в смисъл. В апартамент. То Зеленото, то си идва от готвенето, от храната винаги има, а за кафяво може да се събира, примерно, шума от парка, най-простото. Хартия, Изсъхнал хляб. А може също така и почва да се взима. А може да почва да се ползва същото нещо. Защото А варианта зеленото да се складира някъде, докато стане кафяво и след това да се добавя. Значи това е много сложен процес, защото ако е само зелена част, тя трябва да се складира на купчина. Трябва да има допир с земя, задължително, за да могат процесите на ферментация да се забързват. Също така трябва постоянно да се бърка, защото иначе се получава запечатване вътре и нищо не се случва. Трябва да има кислород, за да може, заради това, когато се правят джибри, постоянно всеки ден, сутрин и вечер, те отиват да си бъркат. За да може да влезе кислород и да ферментира по-бързо. А семки от разни плодове, как се отразява? Аз всичко слагам вътре. Семки, всичко. В общи линии не е никак сложно. Единственото, което трябва да се внимава, е да има достатъчно сух материал към мокри. И това то вече човек като при шофирането, то не е нужно да го смяташ и да броиш. То просто се усеща как се развива купчината. Тези черви, предполагам, сте ги пуснали на свобода в градината? Да. То ни Да, не само и в Да, Значи ние правим общ един метод на компостиране. Използваме. Той е на директно компостиране, който не е в съд, не е в легла. И това е следния. Есента, особено той се използва за рекултивация на земи. Го използваме при бабите в селото, които им е много изкървена земята. Значи, както им е земята, те там се копаят, всичко се правят по принцип, както всяка една баба се прави, без плевелче, без нищо да няма. И толкова много им се изхабява земята, че тя започва да прилича на пустиня. И вече 2 години подред, особено едната баба, тя вече тотално схвана начина и си го използва. Разхвърлят се черви по земята й, в дворчето, то е 400 квадрата. И отгоре се разхвърля всякакви растителни отпадъци, които аз съм ми казала, нали, тя се събира. Тя на купчинка си ги е събирала, там е нещо като компостна купчина. След това тя си ги разхвърля отгоре върху червите, за да може, нали, да бъдат покрити. И отгоре, ако има слама, 2 до 4 бали слама, една бала слама струва 80 стотинки, се разхвърлят отгоре, за да може това нещо да се покрие. И червите започват те да ядат растителните отпадъци и да си ходят нагоре, надолу, нагоре, надолу. И на нея пролетта почвата е перфектна. Няма нищо общо с това, което е било изхъбено, нали, от предната година. По кое време? И сега може да се направи. Трябва да просто температурите да са над 10 градуса, когато това нещо се прави. А какво се случва с червиите зимата? Зимата червиите не спят, но не са толкова активни. Тяхната активност зависи от температурата. Ако през зимата има дни, както миналата зима, в февруари температурите стигнаха до 18-20 градуса в някои дни, при нас особено, защото ние сме по-така слънчево е там. Да. И те веднага започват да се активизират и започват да си ядат, да си вършат тяхната си работа. А иначе са такива летаргични. Съвсем бавничко се движат, нищо не правят. Това е. Ако всъщност навежда мисълта, че ако имате компостер на балкона, е хубаво, като дойде време за зимния студ, да е добре пълен, защото иначе могат да замръзнат, ако няма достатъчно маса вътре, в която те да се... И е хубаво масата да е суха. Имам предвид да е слама, сено, листа, каквото прецените, просто да
така да се натрупа, че да се получи възглавница въздушна, която да топли надолу. Те не умират, те издържат до минус 20 градуса, но просто за да може, нали, да Са активни. Да, поне малко. Колко време издържат, ако не се хранят? Процес на нещо. Значи, Те на глас според мен издържат много. По-важно е да не се важно. засушават, защото стане ли сухо и те директно умират. На тях е нужно да има постоянна влага. и другото хубаво е, че ако в случай, че са изпуснат тези черви и те умрат, яйцата, които те са снесли, до 3 месеца вече имате същия брой черви. Защото те снасят страшно много яйца точно с тази цел, за да могат, нали, да се репродуцират. Така че дори да бъдат изпуснати да умрат, същия компост, който са били червите, просто наново започва процеса да се грижат, нали, човек да се грижи за тях и те пак за червите се появяват. Да, в общи линии в тази връзка с засушаването, ако имате домашен компостер и се налага да отсъствате от къщи, може би най-добре е хубаво да се увлажни преди това. И мисля, че няма проблем дори месец да го оставите. Така стига да не е на пряка слънчева светлина. В такъв случай е най-хубаво да има капак. А вариант в долния са да се сипе вода, да се поддържа отпадък. Имам предвид, да се хвърля след това отпадъка, който се изцедил, нали, тази течност се изхвърля и след това да се сипе вода. Ами ако е... долу. Не мисля, че е лоша идея. Да, би трябва да свърши работа. Поддържа някаква влажност. И другото, което е, че те издържат много на анаеробни условия. Примерно, когато правихме течен компост, 24 часа аз бях сложила в нали, хумус, компост с черви, просто не можа да извадя всички черви. И след като беше готов чая, това беше сложено във вода, след като беше готов чая, извадих материала и всички черви бяха живи вътре. Да, това е също едно приложение, което Те за редно да това, се споменем, че... те ги използват много за риболов, точно поради тази причина, че те под вода издържат много, не умират. И също така, това, което си произведете като, нали, крайен продукт, може да го прилагате освен като, нали, сухто, може да го направите на чай, така наречения, с който да си подхранвате растенията като листен торт, чрез един пулверизатор. Но трябва да внимавате, понеже това е органична материя и тя бързо може да се развали. Тоест, ако се приготвите такъв чай, трябва в рамките на 2-3 дена да го изразходите. В такъв случай той ще се кисне и мирише, защото все още той съдържа хранителни вещества, които И живи организми, микроорганизми. ще предизвикат вторичен процес на ферментация вече в водата. А така се прави течния торт? Течният торт се прави много лесно. Значи, ако това за 10 литра, абсолютно същия са 10 литра. Се взима 1 литър компост готов и се слага в марля. Завива се марлята и се слага вътре в 10 литра вода в съда и се пуска обикновен Ами ние ползваме помпичка за аквариум. Помпичка за аквариум, за да може да аерира през цялото време. Но може да го бъркате, ако ви е под ръка. И на всеки 1-2 часа да се го разбърквате. Много е важно да се вкарва въздух, да. И също така се добавя захар. Мисля, че се добавя към 150 мл захар, защото това ускорява процеса на събуждане на живите микроорганизми. Това е по същия начин, като при направата на бира или на вино. се слага захар, за да може по-бързо да започне да ферментира. И това също по същия начин се появяват едни балончета отгоре. И това значи, че вече са събудили всички живи микроорганизми и може да го използвате за пръскане. За 24 часа така се бълбука и след това директно го употребявате.
други въпроси. Кой експериментирате в момента? Нещо? С джинджифила това не е болното. Защото ние от вече трета година се опитваме да го отгледаме и е много изключително сложен процес. Там до такава степен трябва да се съблюдава влажността, да не се объркат. При най-малкото преовлажняване те умират. При най-малкото засушаване те умират. Много интересното е, че то е тропическо растение и на него му трябва влага. Обаче му трябва влага в съответствие с много висока температура. Но тъй като в момента вече е студено и ние ги държим на 22 градуса, в момента в който се преовлажни, то умира. И с това експериментираме и смятаме от другата година вече да пробваме навън в оранжерия, да видим дали можем постепенно да намалим температурата до такава степен, че те да нещо като зимен сън, да заспят просто и после пак да се стръгнат. Ами, това беше от нас тогава. Благодаря много за вниманието. И така, по принцип, ако имате някакви въпроси, ние сега ще се зададем визитни картички, но трябва да... Черни предлагате ли? Питам, тъй като... Предлагаме постоянно, да. И даже сега последно продавахме в Плевен, чак от Плевен ни поръчаха. И в София продадохме миналата седмица. Питам, колко 50 квадрата на станица да се удари възможността да ползваме и интересуваме евентуално за... 10 квадрата. 10. Ама за съдение. Да. Значи за рекултивация. Да, не рекултивация, просто да се поддържаш. За 50 квадрата, според мен, един кубичен метър черви е напълно достатъчен да произведеш този хумус за тези 50 квадрата. По една причина, която звучи малко смешно, единицата за мярка за отглеждане на черви е 2 квадрата, защото това е размера на един ковчег. 2 метра на 1 метър. Въобще ни е един от първите предприемачи в Америка, как е отглеждал ковчези. И може би едно такова легло, така наречено 2 квадрата, може би ще е напълно достатъчно за някаква домашна градина. Да. Дори метър на метър в вашия случай. Метър на метър на метър, да. Ще е достатъчно. Като на величина вие вече ви периодично ще се взимате от дъното, така че то никога няма да стане много високо. И много важно, примерно, ако наистина си направите метър на метър на метър, когато се взима, дори да не се взима от дъното, просто винаги да се използва половината. Дори да има черви, много помагат, просто червите правят страхотна разлика. Почвата, в която ние имаме черви, където отглеждаме зеленчуци, тя е постоянно ровка. Тя никога не се степва и никога не става някаква такава твърда. Те постоянно ходят нагоре-надолу. Аз, примерно, като стоя така леко, като изровя сега на сутринта лук, изважда и те веднага се показват. Много е интересно. Колкото повече черви, толкова по-добре. Но в случай, както искате в градината да се направите, трябва да внимавате в градина около живеят картици. Защото ако живеят картици... Не картиците ми ядат червите. Не другото сляпото куче. Да. Шапето куче по-скоро градни картофите, но картиците ще изяде червите. Те ги събират на едни топки и си ги пазят там в леговището за зимата. Да. Ние имаме картици, ама въпреки това има черви. Нашият съндък е с дъно, т.е. ако искате да си го направите на отворено, трябва да има отдолу или дъски да си сложите, или тази мрежа, мисля, че рабицово да водят, която кокошарниците заграждат с нея, те също върши работа.
то трябва да е нераждаемо, защото ще изгине още за първата зима. Но като цяло те нямат, те са устойчиви същества и нямат неприятели. Изключително може би картиците и дивите прасета, които забелязват, които много ви птиците харесват. прасета много ви харесват. Ама там идват ли диви прасета? Да. Влизат, ровят. Да ровят. Понякога да ги. се изсърдят, защото пък слагаме различни методи и опитваме, за да ги държим на страна. Като звънчета и разни неща. Последното беше да сложим коса. Човешка коса от фризьорката. Горе в домовете над Смолян така се гледат картофите, само че с огромни коси така, сърдеят. Защото очевидно миризмата на човек ги плаши. Макар че в нашия случай не помогна, защото бяха, понеже ставаше въпрос за коса от фризьорски салон, която е ситно нарязана, беше сложено в марля завитана тръбичка и те бяха Дъвкали и сплюли, да не го кажат, че това няма как да стане. Да. Но те са много силни, защото в леглата, нашите легла са с железни, те са страшно здрави. И явно докато се е ровел вътре и нещо го е стреснало, той се е вдигнал и едната рамка беше ето така огъна. Те са много силни тези животни, просто страшно. И така. По кое време на годината се случва това? Есента, започват есента. Вече може би през цялата зима обикалят, защото те вече слизат по-ниската част на планината. Но вече стабилно обикалят навсякъде. Мечки имате ли? Да, всичко имаме. Ами в селото живеят само 39 човека и те са предимно възрастни над 80 години. И тъй като няма хора, които да обикалят в региона, или поне са твърде малко, животните започват да се връщат, да завземат територии. Те горните села са дори още по-обезлюдени. Да. И просто тя природа си взема териториите, които е загубила. Да. То вече като няма хора, които да обработват земите и в общи линии малко по малко да гората си връща своето. А пък и то в Натура 2000, там няма никакви обекти промишлени. Съответно, животните са на почет. А каква е гората наоколо? Била е широколистна, обаче е била изсечена в един момент и са били залесени няколко кълма с широколистни, но нагоре си е широколистна. Да, само това, което по времето на социализма, да кажем, е било залесено, са залесили с болчета. Но иначе гората е широколистна. Да. Предимно Бук, дъб, габър. Да. Има и сливи. Да, сливи и много шипки, което показва, че е хубаво място за отглеждане на лоска, тази родопската ека специално. Но от старите хора съм чувал, че понеже има много хвойни по поляните, че преди това хвойната си живее там, откакто те се запомнят. Единственото егоизъм, което очевидно е така малко натресено, така се изразе, е тази борова гора. Но то е било масово, защото горе дори до Белен даш има масиви, които то е било широколистно, но след това, след като е... Очевидно е имало такава акция, да. Може би 60-те и 70-те, не знам, защото в Брестовица е по същия начин. Гората, която е била загубена в непосредствена близост до селото, е възстановена само с иголистни дървета и оттам нататък. И се получава един пояс зелен, който зимата много ясно се вижда. И оттам нагоре вече всичко до към 1100-200 метра всичко е широколистно.
Поне тогава са залесавали масово след деца. Отсечали. Ама как се отразява на почвата там наоколо? Значи не са подходящи тези иголистните, защото слоя, който е около селото, особено на тази надморска височина, слоя, почвения слой е 10 см. А иголистните, на тях, това е специфичното, че корените им те просто се растиват на всички посоки. Не могат да влязат в скалата. И в селото имаше случаи, при много силен вятър пада страхотни, много големи дървета и голисни, които те са сложили в двора и направо чупи къща. И това миналата година се случи в 3 къщи и те всички други ги отсякаха. Махнаха се. Не е подходящо просто за тази... Иголисането няма силно, очевидно, коренова система, която не може да държи на силните ветрове. И горе на белен етаж също съм го забелязала, когато ходим. Когато е минал много силен бурен вятър, те просто падат дървета. Те няма как да се захванат и така се падат. Докато другите, които са бук и дъб, те успяват да пробият, защото има и много орехи. Страшно много орехи. Всички по-влажни терени са предвзети от това. Орехи, да, страшно много орехи. Той вече няма проблеми с задържането си. Не. Те са с страшни коренови системи, да. Още допълнителни неща. На вас нещо ви е интересно? Интересно, да. На нас няма никакъв проблем.